Раз, два, три. Силно! Помощ. Още! Помощ от приятели. Помощ от приятели. Хайде, духайте всички. Браво! Страхотна дружина сте. Браво! Хайде да поздравим Кристин с нашата песен за рождения ден. Как беше май лятото сме я забравили? Как беше? Кой е като мен? Вече съм голяма, за рождения ми ден. Торта правим с мама. Всички трябва. Тралала, на рожден ден ела. Свещички ще плътят на глазура бяла, изведнъж в радост засияла. Тралала, тралала. Гостите ще ахнат, като тебе сладка, мама ще разплита цялата загадка. Тралала, тралала, на рожден ден ела. За да не я развалим. И след като танцуваме, тогава ще я нарежем. Нали? И как ще помня да я нарежем? Али можеш вече, защото си голяма? Добре, сега